Здравейте на всички, аз съм Павел Колев и съм в канала на Electrip, защото днес ми предстои един много интересен разговор, именно с кънтри менеджера на Electrip Димитър Новков. Заедно с него се надявам да научим някакви интересни неща, надявам се да развенчавам няколко мита за електромобилите, за зареждането, за продължителността на зареждане и се надявам, както и мен, и вас, той да убеди защо трябва един човек да притежава електроавтомобил. Сега отиваме да го вземем от новата станция на Electrip в Пиргос, в Бургас, и ще направим едно кръгче в града, за да си поговорим. Здрасти, здрасти! Здрасти! Заповядай! Се радвам да се видим, благодаря. Аз също. А къде си? Отаметна. Как си, Митко? Благодаря, много съм добре. Ти как си? Много съм добре, в Бургас съм. Надявам се да видя морето. Да, това е много важна част от посещението в Бургас. Добре, за хората, които не те познават, не знаят с какво се занимаваш, може да се представиш? Да, разбира се, Димитър Новков се казвам, както ти ме представи. В момента съм кънтри менеджер на Electrip България. Сега, идването ми в Electrip България, както много неща в живота, стана малко или много случайно, но пък както също често става, случайните неща се подреждат и в момента смятам, че съм точно на мястото си. И от колко време си на твоята позиция? Приблизително вече 4 години почти станаха, вече се занимавам с това. Иначе като цяло моя професионален път е изцяло свързан с автомобилите. Аз съм автомобилен инженер и откакто съм завършил се занимавам с автомобили. Работих в някои от най-големите европейски брандове за автомобили, като основно съм специализирал в следпродажбеното обслужване, чрез сервиси за резервни части. Така че с две думи смятам, че съм запознат по темата с автомобилите и по-специално електрическите автомобили. Това ще да кажа много интересна история. Предполагам, със сигурност първо си занимавал с ДВГ-та. Как си направил преминаването от тези двигатели към електродвигатели? То става по естествен път всичко. Реално човек като се замисли, електромобилите имат много сериозни предимства пред автомобилите с ДВГ. Така че за човек, който малко или много се занимава с това или пък се интересува от новите технологии, които навлизат, този преход е до голяма степен естествен. Като говорим за електромобили, какви са според теб най-големите митове за тях? Аз мисля, че в момента вече до голяма степен митовете за електромобилите отпаднаха. Те се превърнаха в нормална част от нашето ежедневие, виждаме ги ежедневно по пътищата. Много хора вече се престрашиха и шофират електрически автомобили. Митовете по-скоро останаха в близкото минало, когато излязаха първите модели електромобили, които не бяха чак толкова технологични, както са днешните. Но в момента аз не смятам, че има някакви особени митове. Има, 4 основни момента, които са много важни за да направят разликата между електрическите автомобили и конвенционалните. Ако искаш, може да поговорим по тази тема. Първата, според мен, е най-важна точка. Това е енергията, която се използва за придвижване. Значи, при електромобилите това е естествено електричеството, а при конвенционалните автомобили са фосилните горива. Сега електричеството, голямата разлика с фосилните горива е, че почти всяка държава по света, както и България, сама произвежда електричеството си. И то се произвежда до в голямата си част от възобновяеми енергийни източници. Например, соларните паркове, вятърните, атомни електроцентрали, водноелектрически централи и така нататък. Тоест, произвеждайки сами електричеството си, ние в голяма степен сме независими от световните пазари на суровини и независим от цената на петрола. Например, при изкопаемите горива знаем, че петрола се добива от няколко държави в целия свят и съответно тяхната политика може често да не съвпада с нашата политика. Да, както се случва в последно време. Както напоследък се случва. Освен това, конфликти най-различни, военни, политически, оказват влияние върху цената на петрола
и съответно в дългосрочен план човек не може да е сигурен каква ще бъде цената след година-две. Тази сигурност, извинява, има ли е в цената на зареждането? Абсолютно смятам, че има, защото първо, както казах, всяка страна произвежда сама електричеството. България в този смисъл е дори износител на електричество, т.е. ние произвеждаме повече, отколкото потребяваме. Но пък от друга страна, т.е. също така, в момента се инвестира много в такива мощности за добиване на електричество. Например, соларни паркове, батерийни паркове също се инвестира в момента, така че да може да се съхранява излишната енергия. Така, за мен това е много по-устойчив модел в дългосрочен план, придвижването с електричество. И поради тази причина съм убеден, че бъдещето е на електрическите автомобили. Втората така голяма точка в тази насока е самия автомобил като автомобил. Тук за всеки един нормален човек, който е запознат с устройството на автомобила, е ясно, че електрическият автомобил е много по-прост като устройство спрямо конвенционалния автомобил. При електрическия автомобил основните компоненти са батерията и електродвигателя или няколко електродвигателя, зависи. Докато при конвенционалния автомобил сърцето на автомобила е двигателя за вътрешно горене, който всички познаваме така добре. Но двигателя с вътрешно горене е една сравнително сложна механична част, която се нуждае от много чести обслужвания. Всички знаеме масла, филтри, свещи, дюзи, ремъци, вериги и така нататък. Освен това, поради многото наброй движещи си части, съответно и те се износват във времето и има вероятността за някакви повреди е много по-голяма, отколкото при електрически. При електрическа има една батерия, която почти не се нуждае от поддръжка. Също така един електродвигател, който също не се нуждае от поддръжка. И тя батерията всъщност доста често, даже във всички случаи е с 8-10 години гаранция, така че абсолютно, може да бъде спокоен. Батерията е с дългогодишна гаранция, човек може да бъде спокоен. Аз мога да кажа една статистика, която имам от предишните ми години, когато работех за една от най-големите европейски марки автомобили. Знаеме всички, че скандинавските страни започнаха прехода към електромобилност доста по-рано, отколкото другите европейски страни. Те приложиха съответно законодателство и данъчна политика. И поради факта, че там електромобилите навлязаха масово доста по-рано, имахме статистика относно приходите на сервизите на въпросната марка, как се развиват. Оказа се, че приходите бяха спаднали с повече от 65% спрямо времената, когато тези сервизи работеха предимно с конвенционални автомобили. Така че това дори за непредубедения страничен наблюдател е ясен показател каква е разликата в разходите за поддръжка на един електрически автомобил спрямо конвенционалния. А всъщност май точно Швеция, ако не се лъжа, в момента са на 98% електроавтомобили. Норвегия, но и Швеция не са също много далече. Норвегия има такова законодателство, че там почти невъзможно да си купиш вече конвенционален автомобил. Те инвестират много в тази насока, в развитие на мрежата. Те имат, както знаем, доста сериозно производство на електроенергия. Добре, един въпрос, който може би не е в темата, но аз винаги съм се чудил. Защо в България няма така наречените субсидии и помощи за закупуване на автомобил? Честно казано, в много държави има и те насърчават да направиш това превключване. Това е малко, как да кажа, труден въпрос. Изцяло зависи от волята на правителствата, които се сменяха в България. За съжаление, никой до сега не се е осмелил да направи нещо в тази насока. Факт е, че всички страни около нас, дори околните страни, имат Гърция, както Гърция и Румъния, имат субсидии за електрически автомобили, което прави този преход много по-лесен и естествен. Добре, решаваме, че аз като един потребител, който си е карал колата 10 години с ДВГ, решавам, че искам да премина на електроавтомобил. Имаме ли инфраструктурата, която
да кажем, ако 20% от хората, които карат ДВГ-та минат на електроавтомобили, можем да поддържаме зареждането, да не се изчаква, да бъде свободна станция или пък да открием още станции, Да. ще ни стигне ли тока. Да. Това е сравнително нелесен въпрос, но аз мога да отговоря от настоящата гледна точка и как се развиват нещата. В момента в България има доста фирми, които инвестират, както и ние сме една от тези фирми, които инвестират сериозно в развитие на мрежата. И сравнявайки България с други европейски страни по показател брой на електрически автомобили спрямо брой зарядни станции, ние сме много напред спрямо дори западноевропейските държави. Тоест като развитие на мрежата за зареждане, в България вече тя е достатъчно развита, има достатъчно точки с много наброй конектори и аз до момента поне не съм забелязал някъде да има опашки или пък хората да се налага да чакат. Да. Освен това, както казах, много фирми вече инвестират в това начинание и с много сериозни темпове и смятам, че в близките години това ще се развива много, още повече ще се развива зарядната мрежа и поне в България не мисля, че за сега има опасност да се окажем в ситуация, в която има много автомобили, пък малко станции за зареждане. Аз съм пътувал няколко пъти до Гърция с електроавтомобил и честно казано, при нас е много по-добре. Там има много по-малко станции, има и те са всичките бавни 11-22 кВт. Тук при нас това го правим от десетилетия. Наистина много станции има. Да, има такъв момент. Основно се дължи на факта, че в Гърция инфраструктурата, на електрическата инфраструктура е доста устаряла и недоразвита и не е способна да поеме такива натоварвания, каквито биха искали едни електрически автомобили. Но колегите, ние оперираме и в Гърция, колегите ни работят много активно по този въпрос, вече успяха да направят доста зарядни станции на хубави места, мощни зарядни станции 400 кВт, така че смятам, че и Гърция скоро ще ни догони. Да, всъщност Electrip са единствената фирма, която оперира в България, Гърция и Турция с едно приложение. И също сте и на други 4 пазара: Франция, Италия, Хърватска и Полша. Черна гора, Полша също. Черна гора, Полша, да. Това е много интересно, защото като тръгнеш, може би не много хора знаят, но като тръгнеш извън България, виждаш някаква станция, тя е с едно приложение. След това виждаш втора, тя е с трето приложение. В смисъл, аз примерно, когато пътувам, си тегля по 15 приложения. Пък Electrip едно приложение за 3 държави. Да, точно така. Това е едно от нашите предимства, които имаме, че ние оперираме в доста европейски страни и една от основните цели е да направим свързаност между страните, така че хората, които пътуват по работа или на почивка между отделните страни, да могат да пътуват безпроблемно с едно приложение. Добре, като говорим за едно така малко по-продължително пътуване, трябва ли човекът, който кара електроавтомобил, да има нещо на ум, да направи някакво по-задълбочено проучване преди да тръгне, да види къде са станциите? Да, хубав въпрос. Това беше така преди известно време. Да кажем преди 2-3-4 години, когато автомобилите, електрическите, технологията беше малко по-стара, имаха по-малки батерии, съответно по-бавно зареждаха, инфраструктурата също не беше чак толкова добре развита и беше желателно и необходимо, ако пътуваш на дълъг път, да предварително да си направиш сметка къде ще спреш, има ли станция, няма ли, дали ще заради, с каква скорост и така нататък. В момента това е абсолютно вече в миналото. България на почти всички основни места, градове и между градовете има достатъчно наброй зарядни станции. Освен това, автомобилите вече като технология се развиха невероятно за последните няколко години. Ако вземем за пример този автомобил, който седиме в момента, това е автомобил, който спокойно може да мине 500-600 км без да спира да зарежда. И планирането остава някъде, или да кажем сериозното планиране остава някъде в миналото. Модерните електрически автомобили имат в навигацията си
функция, която изчислява пробега. Тя в навигацията също така има всички зарядни станции, които са налични по пътя. Също така знае навигацията дали са свободни конекторите, дали са заети, каква е скоростта на отделните конектори. И е достатъчно човек само да си въведе маршрута, автоматично автомобила ще му даде най-удачния, удобния маршрут за пътища. И кога да може да подгрее батерията, за да стигне максималния капацитет. Точно така, да. Това станцията го прави, автомобила, навигацията го прави автоматично. Така че всъщност човек не е нужно да се грижи за допълнително. Ние малко по-късно ще се върнем от там, където тръгнахме, именно в новата ви станция в Пиргос в Бургас, където и в моето видео, ако хората са гледали, аз достигнах невероятна скорост на зареждане, което за мен е шок. 409 кВт. Това може би не много хора могат да си го представят колко е, особено ако не се интересуват от електроавтомобили. Аз лично имам зареждам вкъщи моят автомобил, където зареждам с 3 кВт. Ако си взема някаква станция, ще зареждам с 11, на бърза станция може би до 50, но тук говорим за 400 кВт, което е наистина абсурдно, ако може да си го представи човек. Пътя, през който е минато това нещо, от 3 до 5, до 200, до 300, до 400 кВт. Да, наистина, при модерните автомобили и модерните зарядни станции това вече е факт, не е част от бъдещето. На практика тази зарядна станция в Пиргос парк, тя е 720 кВт. Кабелите са с водно охлаждане, така че тя дори има възможност да зарежда и с по-висока скорост от 400, до 700 кВт може да достигне. Все още на пазара даже няма такива автомобили, но пък както виждаш, и производителите също не остават по-назад. Ето този автомобил вече зарежда с 400 кВт, над 400 кВт реални, а пък вече има някои други производители, които заявяват и още по-високи скорости на зареждане, например 500 кВт, дори даже над 500 кВт. Вече са скорости, които ще бъдат или вече са постижими даже. Всъщност аз искам да попитам дали ти дори в личния живот или в бизнес отношенията си с хората си накарал някой да се довери на това нещо. Хора, аз съм човек, който кара електроавтомобил, казвам ви по-добре. Или пък някаква фирма, която си им предложил да преминат към електроавтомобили и да зареждат на вашите станции, и те са си казали да, прав беше. Има ли такъв пример? Би ми било трудно да посоча конкретен пример, но аз и в личния си, и в професионалния живот непрекъснато разговарям с хора. И електромобилите често са тема, за която разговаряме. Съответно, аз казвам моето лично мнение. Разбира се, не смятам, че някой трябва да бъде, как да кажа, насилствено убеждаван, заставян да премине към електрически автомобили. Никога не ми е била това целта. По-скоро смятам, че вече хората, които се интересуват от тематиката, правят сметка за приходи и разходи на автомобила, сами виждат ползата от електрическите автомобили, сами виждат как мрежата се развива и това убеждение, как да кажа, идва по естествен път. Да. Разбира се, аз мога да ги посъветвам, да им дам някои повече детайли относно мрежата, зарежданията и така нататък автомобилите, защото не всеки е в детайли запознат по тази тематика, но аз виждам вече как тези неща се случват по естествен път. Много фирми вече сменят автопарковете си с електрически, тъй като контрол на такъв автопарк и разходите, контролът е много по-добър, а пък разходите са много по-ниски. Може би това е един от главните проблеми за хората, защото, да кажем, взимаме два идентични автомобила. Един е DVG, някакъв двойка дизел, другия е електроавтомобил и виждаме една, може би, не малка разлика в цената. Хората виждат, грубо казано, струва 10 000 евро повече електроавтомобила, но не смятат, че във времето този разход ще бъде избит и ще започнат не да са на печалба, но да са на по-малък разход, отколкото от DVG. Да. Между другото, това е един от митовете, понеже ти засегна митовете в началото. Аз смятам, че това е един мит, който може така вече да бъде спокойно развенчан.
Истина е, че в началото, когато се появиха електромобилите, те струваха осезаемо повече от техните аналози, които са с конвенционални двигатели. Но понеже производителите на автомобили инвестират доста сериозни средства в развитие на тази технология, тя се развива с много бурни темпове, както технология за батерии, за електродвигатели и така нататък. И затова новостите излизат всеки един момент, производството се увеличава, което пък намалява себестойността както на батерии, така и на другите компоненти. Съответно, в настоящия момент електромобилите на практика не се различават по цена от конвенционалните автомобили. Да, можете да разгледате различните шоуруми и предложенията, които има. Освен това, в България сега навлизат доста китайски брандове, където цените наистина са много така хубави, да кажем, за потребителите, но и големите европейски производители не отстъпват от тази насока. И в следващите години съм убеден, че електромобилите дори ще струват по-малко в сравнение спрямо техните аналози с конвенционални двигатели. Тоест да разбирам, че може би сега е най-точният момент, в който хората, които са се решили да инвестират в автомобил, сега е най-правилният момент да си купат електромобил. Това зависи от индивидуалната ситуация на всеки един човек, разбира се, дали има нужда от електромобил, но аз лично смятам, че ако човек се нуждае от нов автомобил в момента, електромобил е един много добър избор. Супер. Който може да му даде всички неща, които ще му даде конвенционалния автомобил. Добре, ние сме в канала на Electrip. Говориме си за електроавтомобили, но не мога да си кривим душата, че има и други доставчици на зарядни станции. Защо потребителят трябва да се насочи към вас като компания? Да, разбира се, има и други и в това няма нищо лошо. Напротив, даже е хубаво. Колкото повече фирми работят в този бранш, конкуренцията става по-голяма и съответно услугата, която получава клиента, е по-добра. Ние също, това е нашата философия в нашата фирма, ние се стремиме да предложим все по-добра услуга, все по-бързи зарядни станции, все по-добри точки за зареждане и от тази гледна точка непрекъснато се стремим да усъвършенстваме това, което предлагаме на клиента. Например, нашето мобилно приложение, ние имаме собствен софтуерен екип, който работи непрекъснато по него и основната им задача е да могат да въведат допълнителни функции, които да са улеснени на клиента. Например, това, по което работим в момента, е навигация, която да ползва изкуствен интелект, така че да може предварително така да направи маршрута на потребителя, че той да е най-оптималния и предварително да му даде необходимото време за спиране, за зареждане, всичко, което се случва по пътя също да бъде взето под внимание, като предварително в нея могат да се въведат типа на какъв автомобил е, какъв е средния разход, с каква скорост ще карате и съответно тя по най-оптималния вариант ще ви изчисли пътя, маршрута. Отделно от това ние наблягаме много на новите технологии в зарядните станции. Вече споменахме нашата най-нова зарядна станция, която е 720 кВт, но и по принцип на всички места, които работим напоследък, слагаме 400 киловатови зарядни станции, които са много модерни и предлагат достатъчно бързо зареждане за почти всеки един автомобил на пазара, както и този автомобил. Освен това, ние много държим на клиентското преживяване. Държим да обръщаме внимание на всички проблеми, които могат да възникнат с клиентите, препоръки, които клиентите биха ни дали. Приемаме всяко едно обаждане или съобщение много насериозно и държим да отговаряме на него и да се стараем да
да направим клиентското преживяване максимално положително. Аз много ценя в всякаква услуга, когато има някакъв проблем, просто да се свържа с някой и да ти съдейства по някакъв адекватен начин. И се надявам и при вас да е по същия начин, да имате отдел или екип, който ръководи това нещо. Много държиме на тази част от услугата, наистина. Стараеме се лично и често да разговаряме с клиентите и при възникването на какъвто и проблем или затруднение, моментално да реагираме и да можем да направим изживяването на клиента максимално удобно. Супер, браво. Освен това, както споменах и по-рано, ние сме компания, която се развива в доста европейски страни. Едно също така от важните ни предимства е, че създаваме мрежа, свързаност между отделните страни, така че клиент с електрически автомобил да може да пътува между държавите, използвайки единствено едно приложение. Да, без да тегли постоянно нещо различно. Без да тегли постоянно нещо различно, да. Всъщност вие имате над 300 точки за зареждане, нали така, на 120 локации. Какви са бъдещите планове за развитие? Както и през изминалите години, така и в предстоящите ни планове, ние планираме сериозни инвестиции в развитието както на съществуващите локации, така и на нови такива. Определено близкото бъдеще ще принадлежи на, самостоятелни зарядни хъбове. Когато вече зарядните станции няма да са позиционирани покрай нещо друго, ще възникнат зарядни хъбове, които ще са локации създадени заради самото зареждане. Като покрай тях, разбира се, може да има кафета, ресторанти и някакви други неща, но близкото бъдеще принадлежи на по-големите зарядни хъбове, където има повече станции за зареждане с по-голяма мощност, създадени изключително и само за зареждане на електрически автомобили. Може ли да ни издадеш някаква локация, която може би хората очакват, нещо, което ще се случи скоро при вас? Да, в момента работим върху доста различни локации, които искаме да направим по начина, по който току-що ти описах. Не бих искал все още да навлизам в подробности, защото те са все още в ранен етап на развитие. Някои вече са в по-напреднал етап на развитие, но хората могат да очакват на всички добри места, които са подходящи за зарядни станции автомобили, да се появят в близко бъдеще такива и съответно да направят тяхното пътуване още по-лесно и достъпно. Всъщност ние отиваме да зареждаме и да покажем защо вашето приложение трябва да се използва и искаме да видим реално дали е толкова сложно зареждане. Тук може даже един мит да развенчаем, колко бързо ще стартираме едно обикновено зареждане и все пак да видим защо да ползваме приложението на Електриб. Разбира се, да. Аз ти благодаря за този разговор. Смятам, че би бил полезен за потребителите на електрически автомобили и най-вече и за бъдещите потребители на електрически автомобили. Смятам, аз лично съм убеден, както казах, че бъдещето на електромобилите и съответно хората, които се доверят на този избор, няма да съжаляват в никакъв случай. Относно нашата компания, ние имаме сериозни планове за развитие на нашата мрежа в близките години и съответно смятаме да направим услугата за собствениците на електрически автомобили много по-достъпна, много по-иновативна, с много повече услуги, които да можем да предложим с приложението. И смятам, че бъдещето принадлежи на такъв тип транспорт. Да видим как се зарежда. Отваряме. Това е от кабелите с водно охлаждане. Водно охлаждане, точно така. Малко по-силно. Аз съм слаб. И сега? Така, сега ще стартираме едно зареждане. Нека да видим от моя телефон. Намираме си приложението първо. Отваряме, то автоматично ни позиционира. Просто натискате бутона "Стартирай".
Съответно камерата се отваря и единственото, което трябва да направим е да доближим камерата до QR кода, който излиза на станцията. Така. Приложението го разпозна и натискаме стартирай. Добре, сега зареждаме с 402, 404. Страхотна скорост. Да, което може би 15 минути до 80%. Да, горе-долу около 15 на минути би трябвало да зареди до 80%. Тоест едно кафе, Едно кафе, да. малко хапване и закъсняваш. Да, точно. Супер, браво. Браво на вас. Благодаря ти, Димитър, за разговора. Надявам се и Благодаря. хората са научили много нови неща и сме развенчали някакви митове. Сигурен съм, да, в И това. чакам аз 15 минути и потеглям към София. Лек път ти пожелавам. Благодаря. Чао на вас.